Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 4851 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Направени са 19869 теста, което означава, че положителни са 24% от пробите. Области с най-много случаи са София, Бургас и Варна. В болница се лекуват вече 8927 пациенти, което за пореден ден е най-големият брой хоспитализирани от началото на кризата у нас. 729 души са в интензивни отделения, 2571 души са излекувани, починали са 119. През последното денонощие са вакцинирани 12436 души, с тях общия брой на поставените ваксини вече е 388805. Ръстът в броя на заразените води и до все по-силен натиск върху здравната система. Всички 28 области в страната вече са в червено. Това означава, че няма регион, в който заболеваемостта да е под 150 на 100 000 души, включително и в Търговище. Пети ден броят на настанените в болница се задържа над 8 000 души. На много места вече се чувства недостиг на болнични легла. Във Варна са на границата, обмисля се поредно увеличение на леглата за COVID пациенти. Над 90% от леглата за болни от коронавирус в Ямбол и Бургас са заети. Една трета от всички близо 9 000 хоспитализирани са в столицата. Притеснителна ситуацията в Пирогов, ВМА и Света Анна. Според здравния министър, болничната система се справя с натоварването. Най-голямата болница Благоевград вече не приема спешни пациенти. Хирургичното отделение се превърна в COVID-зона. С изключение на гастроотделение и родилния сектор на акушеро-гинекологичното отделение, всички други отделения има болни с COVID. Системата удържа на този натиск и ще направим цялата организация такава, че ние да издържим и да не сме като държави, като Гърция или други, където да искаме помощ, особено по отношение на реанимацията. Втори ден на срещата на министрите на външните работи от НАТО в Брюксел. Днес основната тема на разговорите ще бъдат обтегнатите отношения с Русия. За първи път в срещата участва и новият американски държавен секретар Антони Блинкен. Вчера министрите приеха декларация, в която се казва, че агресивните действия на Русия представляват заплаха за трансатлантическата сигурност. Блинкен отново повдигна въпроса за спирането на проекта Северен поток 2, който цели да достави руски природен газ в Германия и Западна Европа. Днес Антони Блинкен ще разговаря и с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и с върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху обяви голяма победа за своя блок на парламентарните избори. В Твитър 71-годишният Нетаняху благодари на израелците за подкрепата на четвъртите избори в Израел за последните 2 години. По данни на Екзит Пол, управляващата партия Ликут и нейните съюзници може да имат 52 или 53 мандата в 120 местния кнесет. Това обаче може да се окаже недостатъчно за съставането на кабинет. Блокът на партиите, които се противопоставят на Нетаняху, ще има 59 места в парламента. Година след обявяването на първата блокада във Великобритания, известни места и сгради бяха осветени в памет на жертвите на COVID-19. Организаторите на събитието го нарекоха ден за размисъл за понесените загуби, но и за надежда за по-добро бъдеще. Връщаме се у нас. Пътната обстановка в страната остава сложна заради мокрите настилки. Ето и някои места, на които трябва да карате внимателно. Движението по автомагистрала Струма в посока София между 29 и 35 км е ограничено за всички моторни превозни средства поради аварийно-възстановителни дейности. Движението е двупосочно в платното за Благоевград. Скоростта е ограничена до 50 км в час. И отново на автомагистрала Струма в участъка при 23-я км в посока София има ремонт в аварийната лента. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното приложение.